Здравейте, приятели! Приключих една ползотворна тренировка и искам да споделя нещо с вас. Нека първо се представя за тези, които не ме познават. Казвам се Даниел Иванов и се занимавам с спорт от доста години. Футбол, кикбокс, муай-тай и по-настоящем с фитнес. Като те най-години се занимавам професионално с персонални тренировки и изготвянето на хранителни режими. Подготвям стартирането на моя лична страница. Вярвам, че вече всеки втори панел дъмбъл се изявява като фитнес модел, подражайки и имитирайки този и онзи. Но моята цел е друга. Искам да бъда полезен на всеки, било то начинаещ или по-напредно. Ще се старая страницата често да бъде обновявана с снимки, клипове, полезна информация, клипове с тренировки и всичко, което е нужно за една добра мотивация. Стартирането на страницата съвпада с моя рожден ден и най-големият подарък за мен ще е да съберем колкото се може повече хора, които да мотивирам и потиквам към спорт. Затова харесвайте страницата и я споделяте. Благодаря.